Жена от класа. Като мълния и дъжд, сърцето стрелна изведнъж, обсипа моето творение с примамливи вълнения. Жена от класа, маниер, презрян с поглед кавалер. Жадувам твоите ръце, свлякох се в мечтаните нозе. Пърха в гърдите ми надежда, блаженно с поглед се навеждаш. Милувка ми даряваш, като в сън. Отминават токчета, потропват вън. Разби ми всичките надежди, прокуди нежните копнежи. Горда, с походка на газела, нощта мечтите ми зави с дантела. Написа и прочете за вас Лили Алексова.